Традиционен спортен празник организира Младежкия парламент към Младежки център Хасково. В спортната надпревара се включиха ученици от 6 училища. Отбори от езиковата гимназия професор доктор Асен Златаров, природо-математическата академик Боян Петканчин, строителната цар Иван Асен II, гимназията по туризъм Александър Паскалев, СОУ Васил Левски и сборен отбор от възпитаниците на дом Асен Златаров и гимназията по селско стопанство участваха в спортната надпревара. Първи излязоха на футболна среща отбора на Васил Левски и гимназията по туризъм. Представителките на нежния пол пък играха волейбол. В стритбола се конкурираха 4 отбора момчета и 4 момичета. За 7-ма поредна година Младежки център организира такъв спортен празник и винаги изненадва участниците. И учители по физкултура се включиха в турнира днес. За победителите имаше осигурени купи и грамоти, както и предметни награди от проекта на доброволците Дани Фейган и Ференц Мацко «Изкуството в живота на младежта». Дани Фейган е инициатори на поредната нова клубна дейност, която ще стартира от другата седмица. Е идеята на Дани Фейган, доброволеца от Ирландия, да организира 2 пъти седмично бягане, курс по бягане той го нарича, който ще стартира всяка вечер 8 часа пред Младежкия център. И всички младежи, желаящи, са поканени да участват. Спортният празник бе открит с изпълнение на Димитър Русев Мутата, който се погрижи за музикалното оформление. Песен от филма Революция Z изпя словакът Мацко.